ясно ще схванете откъде идва неговия произход. Като нещо свързано именно с тайната на архитектите. Майсторската гилдийната тайна, но в религиозно обагрено. И така, тук това нещо за мен е доста интересно може да се разработи, защото тези въпроси, всякакви кръстоносци, тамплиери вълнуват хората, биха привличали туристи, особено пък тук имахме една идея, ще стане дума и по-нататък за това, за едно партньорство точно с тези общини в Бургундия, където се възприемат като наследници на кръстоносците. И тук на всяка трета крачка има някакъв дом на тамплиерите. Значи също за Виденското да си довърша. Когато пада Виденското царство, това вече е документирано и е ясно, част от родовете болярските избягват чипровци. Тук има един род Княжевич, например. Пеячевич, това са родове, които избягват от Виденското царство към чипровци. И Белградчик, защото тук са били крепостите. Когато пада Видин, нали, баба Вида, и ясно, че те къде ще бягат, както от София са бягали към Мурвич, по същия начин са дошли в Чипровци. Част от хората, които ще се запознаете в Чипровци, все още са наследници на тези родове, така че ние може да се каже, че имаме някакви далечни отломки и потомки на аристокрацията, както и царската фамилия, впрочем, също се е запазила в унгарски родове на Иван Страцимир. Нали, там има Костини Фружини въстанието, те са престолонаследниците, както знаете. Така наречения пети кръстоносен поход на Никопол. И Варна, Владислава Варнич, където загива. Да, и след падането на Чипровското въстание, основната така част от оцелелите се изнасят отново към Унгария, към Трансилвания, в областта Банат. Сте чували за банатските българи. Те са наследници на чипровчани. Даже някои носят така същите фамилии. Например, има един много известен флейтист, музикант Замфир, който се казва всъщност Георги Замфиров. От банатски българин. Нали, в Kill Bill би бил на Тарантино, има една мелодия, която е негова. Кметът на Чипровци в момента се казва Захарин Замфиров. Жената от общината, с която основно ще работим, е Йорданка Замфирова. Една много интересна фамилия, която в Банат също е разпространена. След това пък за банатските българи интересното е, че те второ въстание правят. Участват в въстанието на унгарците, на маджарите да се отцепят от Австро-Унгарската империя като самостоятелна държава, след което отново са клани този път от Австро-Унгарската армия. И тогава си загубват независимостта на общините в Банат. А тогава те са имали една автономия българските общини там, включително инсигните на властта. Лично Мария Терезия ги е подписала какви да бъдат и да се спазват инсигните на старото българско царство, пише изрично в документа. Всички тия работи ние трябва да мислим всъщност сега тук, както сладко си ги говорим, е как да се експонират така, че хората да ги разберат и като дойдат на туризъм и така, че и да идват на туризъм заради тях. Защото, нали, на всичкото отгоре, тук е първият български университет. Поне 70 души са имало с висше образование, за предполага, които са изклани, само 14 са останали след въстанието от тях. Нали, доколкото това то не отговаря на сегашните ни представи за висше образование и затова този богословски колеж никой в нашата историография, особено по социализма, не го броеше за висше учебно заведение. Но по това време всичките висши учебни заведения на Запад са такива в основната богословския колеж. Той е, нали, първия камък, където слагаш и там вече идват и другите два факултета, медицински и правен. Което са имали намерение тук нашите да развият, тъй като всъщност това има един български университет, който се намира в Италия. И те са били образовани вече в него едно поколение или две поколения дори са минали, които почват тук основават по времето на баронът Петър Парчевич, който е бил тук местния феодал с баронска титула. И така, всички тези работи в Чипровци ще ги видите.
Та предлагам да... Всъщност първо да помислим какво те правим от тук нататъка на превела. Те ходим ли да видим тези червени скали, само че никой не е ходил от тях. Трябва да питаме някъде по пътя хора. Въпросът е дали да отидем сега, дали да отидем първо в Превела и после до Митровци или да ходим само до Митровци.